Здравейте на всички, намираме се в Малко Търново с отчето за втори път, за трети път, не помня я за кой път сме тук. И сега ще дам думата на отчето, за да каже хората от какво имат нужда, защото той повече ги познава. Защото постоянно ни питате, имат нужда от дрехи, от обувки, от храна, от какво точно? Какви хора се нуждаят? Деца, възрастни? И понеже за да не се повтаряме и за да може и вие самите да знаете и да може да се подготвите, ако искате и вие да помогнете, то сега отчето ще ви каже от какво имат нужда хората в град Малко Търново. Здравейте на всички! Първо благодарим за оказаната помощ на всички, които са дали своята лепта. Значи, тук хората са доста бедни, няма работа в Малко Търново. Най-вече е нужно, общо взето от всичко е нужно, но храна, дрехи трябва сега за зимата, обувки трябва зимни на хората. Това е най-наложащо на този етап. Това са нещата, нали, за продукти за готвени, дрехи, обувки. Да, като за дрехи, горе-долу да ориентираме хората за по-възрастни хора, по-големи размери ли? За по-възрастни, да, и по-големи размери, нали, трябват. Да. И ние може да ги оставим при вас и вече вие ще ги разпределите. В църквата и който, нали, има нужда се вземат. Не искам да казвам, защото да не стане грозно, че да кажат, нали, попа проси пари. Наистина има хора, които трябва да им се купят дърва, има хора, които, примерно, нямат как да се платят наем, нямат как да се платят ток. Има го, но пак казвам, не искам, има хора, които ще го разберат погрешно, ще кажат попа, нали, иска средства. Абсолютно. Зато и казвам, че, нали, трябва храна и дрехи. Така че искаме да ви благодарим на всички за това, че бяхте част от тази кауза и ние ще продължим. Надявам се да успеем в този месец още един път да дойдем през този месец, да оставим още малко хранителни продукти и да ви благодаря още веднъж, понеже следващия път няма да обикаляме с лайфа, а просто ще ги оставим в църквата или ще отидем при конкретно 2-3 семейства, от които се нуждат по-голяма помощ. И вече ще ви снимаме видеа. Значи, то тук се води градче. Ама само името ме е градче. Няма никаква работа, хората изнемогват и по-голямата част от населението наистина е на ръба. Просто се чудят как да преживяват. Благодаря ви на всички за оказаната помощ, както каза отчето. И ако някой има финансовата възможност, има излишни дрехи, обувки, които няма да носите, или нещо, с което можете да помогнете, то или с отчето се свържете директно да ги доставите, или чрез нас. Чрез нас, но отново ние ще ви свържем отново с отчето. Така че благодаря ви на всички за оказаната помощ.